загуба за ГЕРБ в София и в повечето областни градове след първия тур за президент. Вярвам в успеха. Загуби ли се? Свърши ли се резултат? Политически сувалки и прегрупирания преди балотажа, за да стигне до Дондуков 2, Цецка Цачева реши да се отбие за подкрепа на Раковски 134. Тук няма дами, няма кавалери. Но ако трябва да се пошегувам, не се притеснявам, дами каня. Много малко не достига, за да станат резултатите от референдума задължителни. Политическата класа получи оглушителен шамар от своят суверен, от своя началник. Масов вот в чужбина с грандиозни опашки заради намаления брой секции. Добър вечер. Вие сте с BTV новините в 19. Аз съм Виктория Петрова. Добър вечер. В понеделник, 7 ноември. Аз съм Юксел Кадриев. Почти 4% преднина за генерал Румен Радев пред Цецка Цачева на първия тур за президент. ГЕРБ загубиха в ключови областни центрове, смятани за сини бастиони. Лиляна Боянова с обобщение на вота според последните числа от Централната избирателна комисия. Добър вечер. Ето какви са резултатите при обработени 95% от изборните протоколи. При броенето Румен Радев запази стабилна преднина пред Цецка Цачева с резултат 25,7% срещу 22% за кандидата на ГЕРБ. Изчисленията показват, че разликата между двамата е 137 000 гласа, като за Радев бюлетина са пуснали над 980 000 души. По последни данни, активността на президентските избори е 55,94%, което означава, че са гласували над 3 милиона и 800 хиляди българи. Цецка Цачева печели само в 4 области, Пламен Орешарски в 3. Веселин Марешки е победителят във Варна, а във всички останали 20 области, включително и София, печели Румен Радев. В столицата най-изразителна е победата на левия кандидат в 23-ти избирателен район, в който влизат Младост, Красно село и Лозенец. Тук Трайчо Трайков е успял да се издигне до третото място. Кандидатът на левицата води и в Пловдив град с 3% пред кандидат президентската двойка на ГЕРБ. Една от четирите области, където тандемът Цачева-Манушев побеждава двойката Радев-Йотова, е Бургас. Тук те имат преднина от 2%. Плевен, районът, от който е избрана за народен представител Цачева, също е предпочел тандема на левицата. И то с огромна разлика. Повече от 11%. Изразителна е преднината на бизнесмена Веселин Марешки в родния му град Варна. Тук той води с над 26%. На национално ниво Марешки получава близо 11%, като остава четвърти във вота след кандидата на Обединените патриоти Красимир Каракачанов. Подкрепеният от ДПС Пламен Орешарски измести Трайчо Трайков от петата позиция. В Кърджали Орешарски е категоричен победител с 47% от гласовете. Не подкрепям никого, са зачеркнали в бюлетината 5,6% от избирателите. Това са 200 000 души. Техният брой ще се увеличи още малко, когато Централната избирателна комисия предостави окончателните данни. Лиляна Боянова, благодарим ти. Към теб ще се върнем отново след малко с резултатите от референдума. БСП обяви, че тази седмица се фокусира изцяло върху победата на втория тур. Няма да се търси подкрепа от други партии. Вярвам в успеха, защото зад нас са всички българи, които независимо от своите партийни ангажименти и пристрастия, днес гласуваха за нашата кандидат-президентска двойка. До днес не сме водили преговори и разговори с политически лидери и ръководства на други политически партии за подкрепа.
оставаме на същата позиция и за втория тур. Смятам, че всички ние... Премиерът Бойко Борисов отложи снощи въпроса за оставка на кабинета за след балотажа. Очертава се общ десен фронт за втория тур на президентските избори. За това се разбраха ГЕРБ и реформаторите, но без участието на ДСБ. Как се стигна до това решение и кой на какви позиции? Сега ще разберем от Десислава Ризова. Добър вечер. Деси, чуваме ли се? Ще се опитаме малко по-късно да подновим връзката. Вижте репортажа от днес. По обед изпълнителният съвет на блока се събра, за да вземе решението си за балотажа. Час по-късно Цачева дойде на крака, а те я посрещнаха още на улицата. Каквото кажа на господа Цачева, ще го кажа горе. Така след близо час разговори общият кандидат беше договорен. С основен мотив съпротива срещу левицата. Партията, която свали комунистите от власт, не може да направи действие, което да ги върне отново на власт. Ако трябва да перефразираме Маяковски, Радев значи Първанов, Първанов значи Путин. Да се въздържиш на втория тур, за мен означава да отиш на футболен матч и да викаш за съдията. Оказа се, че въпросът за оставки на министри в блока не е на дневен ред, защото резултатът на изборите не бил лош. Това, което казахме, че ако ние имаме чувствително по-нисък резултат, такъв чувствително по-нисък резултат не е на лице, иначе разбира се, че бях готова. Цачева обяви, че като десен човек е естествено да търси подкрепа в дясно и затова ще се срещна и с отсъстващия днес Трайчо Трайков и покани Румен Радев на дебат. Аз вече съм в битка за президентската институция. Тук няма дами, няма кавалери. Но ако трябва да се пошегувам, не се притеснявам, дами канят. И докато по-голямата част от блока застана зад Цачева, от ДСБ отново бяха на особено мнение. Според тях реформаторският блок е изчерпан проект заради участието си в управлението. Няма да водим преговори с участници в управлението. Ние сме опозиция, алтернатива на това управление. Това управление се срина пред очите ни. Никой не разбра ние дали гласуваме Кунева да остане в правителството или гласуваме Трайков да стане президент. Кънев заяви, че ще прави нов десен проект, но още не е ясно кога и кой ще застане зад него. Според него ГЕРБ се разпада, а лидерът на управляващото мнозинство още снощи обяви, че ако загуби балотажа, ще има предсрочни избори. Премиерът допълни, че не е нарушил обещанието си да подаде оставка, ако Цецка Цачева загуби на първи тур. Загубили ли сме? Свършили ли се резултати? Ако са такива крайни резултати? Не са, като има крайни резултати, ще кажа. И казвам много ясно. Следващия понеделник това ще се случи. И няма партия преди нас. Първият тур казах, ако ГЕРБ не е първа политическа сила. Коя е първата политическа сила? Вече е ясно, че на втори тур за Цачева ще застанат хората на Марешки, реформаторите и вероятно ДОСТ. Деси, вече видяхме репортажа. Какво следва от тук нататък? Все още не е ясно какво точно следва, освен че днес на крака дойдох Цецка Цачева, Пламен Манушев да получат подкрепа и я получиха. Резултатът е, че имаме ценностно обединение в дясно по техните думи, като целта е да не се допусне БСП и Червен генерал да превземат президентската институция, също по думите на реформаторите. Единственият, който остава с особено мнение, това е Радан Кънев, който заяви, че ще прави десен нов проект. А иначе има новини и от Позитано от 20. Румен Радев днес в късната вечер заяви, че ще приеме поканата на Цецка Цачева за дебат. Накъде ще отидат гласовете на всички останали партии и инициативни комитети, участвали в изборите? Дали към Цачева или към Радев? Предстои да разберем през следващите 5 дни до втория тур на избори. Десислава Ризова за Сувалките в дясно. Благодаря. Кой кого подкрепя на балотажа сред останалите партии и кандидати за президент? Марина Евгениева обобщава отговорите. Обединените патриоти няма да призовават избирателите си да подкрепят Цачева или Радев на втория тур. Според кандидата за президент и председател на ВМРО, на тези избори хората са го подкрепили заради идеята на патриотичното обединение. Вие как си представяте ние да се видим тук в ролята на чубани и да призовеме хора, които са гласували от сърце и душа с нас, да им кажем Гошо или Пешо е по-добър?
Четвъртия по резултат Веселин Марешки насочи вниманието към кандидата за вице-президент на ГЕРБ Пламен Манушев. Бизнесмена обаче подчерта, че ще го подкрепи в лично качество и не призовава хората, които са гласували за него, да направят същото. Ако примерно сте в магазина и трябва да избирате от две марки продукти, единия не ви харесва, но другия още повече не ви харесва, аз лично бих предпочел адмирал Манушев пред генерал Радев. Макар и надиректно от думите на лидера на ДПС Мустафа Карадайъ, стана ясно, че подкрепата на партията е за генерал Радев. Нашите избиратели очакват да има промяна в страната. Политическото време изисква в страната президентската институция да е независима, да е надпартийна и да не се партизира. АБВ ще направи проучване сред партийните си структури каква да бъде позицията за балотажа. Каквото и да вземем решение, то си остава за наша вътрешна консумация, защото не виждам особен интерес от страна на Позитано за разговори, а като няма разговори, като няма поискана подкрепа, няма какво да дебатираме. Данните ще са ясни до края на седмицата. За БТВ новините, Марина Евгениева. Какви са сценариите пред управляващите и президента в напрегнатата политическа обстановка? Оказва се, че дори при загуба и оставка на премиера, президентът този път ще е с ограничени от Конституцията правомощия. Подробностите от Теодора Енчева. Добър вечер! Добър вечер! На първо място нищо и никой, освен самия Бойко Борисов, не го задължава да подаде оставка. Президентските, както и парламентарните избори, представляват обществен договор на една партия със суверена и те са самостоятелни, не се накърняват един от друг. И все пак, ако се стигне до оставка, Конституцията предлага решение – служебен кабинет. Но пред съставянето му има проблем, тъй като в последните три месеца от мандата си действащия президент, в случая Росен Плевнелиев, няма право да разпуска Народното събрание. Нещо повече, 43-я парламент ще продължи да работи и дори автоматично ще приеме оставката. От тук нататък се задейства следната процедура. Парламентарната рулетка се върти три пъти и ако не бъде излъчен нов кабинет в този състав на парламента, се назначава служебен. И така ние можем да се окажем през декември в следната уникална институционална ситуация. Действащ парламент, работещо служебно правителство. До мен сега е професора по конституционно право Пламен Киров, който е бивш конституционен съдия. Добър вечер, професор Киров, да ви питаме до кога може да продължи тази уникална ситуация в България. Добър вечер, добър вечер на зрителите на BTV. Да, може би като хипотеза тя е уникална, защото не се е случвала, но всъщност става въпрос за една стандартна конституционна процедура, в която няма нищо страшно и нищо сложно. Тази хипотеза е описана в член 99, алинея 7 на Конституцията и тя предвижда, когато до края на мандата на действащия президент остават 3 месеца, и се случи парламентарна и правителствена криза, президента да назначава служебно правителство, но да не разпуска народното действащо народно събрание. И какъв е изхода? Какво трябва да се изчака? Да бъде влязъл в длъжност новоизбрания президент или мнозинство в Народното събрание да излъчи нов кабинет? Няма никаква зависимост с избирането на, т.е. встъпването в длъжност на новоизбрания държавен глава. Действащия президент назначава служебно правителство, парламента продължава да функционира при това съжителство, а след встъпването в длъжност на новия държавен глава, той може да преоцени състава на служебния кабинет, т.е. да назначи нов служебен кабинет, ако сметне, че това е необходимо. И така да вървим към избор. Да разпусне вече Народното събрание, тъй като той е в състояние по Конституция да разпусне Народното събрание с указ и да насрочи в двумесечен срок нови предсрочни парламентарни избори. Благодаря ви за този коментар. Това е, колеги, от нас. Теодора Енчева, благодарим ти. Вотът за президент и националният референдум премина изключително изнервено зад граница.
Огромни опашки се извиха пред местата за гласуване. По данни на Външно министерство в Европа, най-много гласове са подадени в Турция, следват сънародниците ни в Великобритания и Испания, значително по-малко са във Франция, Австрия, Германия и Гърция. Десислава Минчева с още информация. В Великобритания, страната, в която бяха отворени най-много секции за българи в чужбина, изборният ден се оказа повече от напрегнат. Хиляди наши сънародници трябваше да чакат над 4 часа в студа, за да упражнят правото си на глас. Много се отказаха, но за съжаление имаше и такива, които в 21 часа се оказаха извън избирателните секции и нямаха право да гласуват. Такава се оказа ситуацията и в много други градове и държави. Вижте в следващото видео. Виещи са опашки от хора и вътре, и навън. На слънце, в дъжд и при вятър. На светло и на тъмно. Безкрайно чакане от 2 до 4 часа. Така изглеждаше денят на избор зад граница. Много недоволни българи ни изпратиха снимки и кадри по електронната поща. Някои от тях изминаха стотици километри, за да дадат своя глас. Други се отказаха заради дългото чакане. Имаше и търпеливи, които не успяха да дадат своя вот, защото в края на изборния ден все още чакаха на опашка извън секциите. Много от проблемите от изборния ден могат да се появят още при следващото гласуване. Особено ако сънародниците ни в чужбина отново не са добре информирани какво е направено за улесняване на техния вот. А как протече вота в Турция, където въпреки намаления брой секции имаше масов вот? В Бурса е Рада Домощева. Здравей, Рада! Здравейте! В Турция избирателите решиха да чакат на опашките. Въпреки това, денят премина напрегнато с опити за провокация от страна на някои от избирателите, които постоянно разговаряха на турски вътре в секциите, с скандали, с освирквания и с аплодисментни, но протестни пред секциите. Тук се мерят не рейтингите на кандидатите, основни претенденти в България, а на фаворитите на ДПС и на ДОСТ, на Орешарски и на Цецка Цачева. Резултатът, макар и не е окончателен, е, че те са с равни гласове. Вижте следващия репортаж как протече недоволството пред секциите и гласуването. В изборите, в изборните помещения да не се допускат каквито и да е разговори от присъстващите на език с различен от българския. Яни, бурда се си турче и зайден база аркаштарамыз турче бугарчи билмеди için. Ben tercüme edeyim bunu. Tamam, sen tercüme edersin. Daha sonra tamam. Bulgaristan Merkez Seçim Kurulu'ndan gelen bir yazı bu. Bu yazıda şunu söylüyor. İçerideki seçim kuruluna bildirilen bir yazı. Bu tret sıçta deklarasyon ne priznavat. Да, защото не може тук да се попълни, забраниха преди малко. Преди малко забраниха. Така. И сега какво ще правите вие? Влизаме вътре. Тази декларация, ако не признават, признават. Нова декларация сигурно трябва да се попълни вътре. Така. Обаче казват до 8 часа. Аз, например, че има днеска сечи медиоля, аз мога че бабаща. Изборите? Че има избори преди един час научил. Искат да гласуват хората от сутринта, от сутринта, от 7 часа сме тука. Елате тука да го отключите тая врата. То вратата е заключена, вижте. А, това е то човека, член на ЦИК, на комисията. Да. Извинявайте, гласуването ще приключи ли с тия, които са отвън? Ето пак се политика. Край на краищата тези, които поискаха, гласуваха тук в Турция, а рекордът е поставен в една от секциите на град Чорло. Там, организирано и подредено, в една секция гласуваха 2160 човека. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Рада. Сега към Централната избирателна комисия. Възможна ли е реорганизация на изборния процес в деня на балотажа, така че да няма повторение на ситуацията от вчера? Там е Таня Илиева. Таня.
Здравейте, веднага се обръщам към говорителя на Централната избирателна комисия Александър Андреев. Господин Андреев, какви мерки ще бъдат взети така, че на балотажа в неделя да не виждаме тези опашки и хаос и чакащи гласоподаватели зад граници у нас? При всички случаи, при организирането на изборите в извън страната при новият избор, би следвало да бъдат взети предвид допуснатите грешки от страна на секционните избирателни комисии в организацията с оглед осигуряването на възможността на всички избиратели да гласуват. И в тази връзка се надявам, че и ръководителите на дипломатическите и консулските представителства ще успеят да предприемат необходимите мерки за осигуряването. Би следвало да бъдат осигурени така изборните секции, че да може нормално да протича изборния ден. Тук трябва да отбележиме, разбира се, че при всички случаи няма да имаме второ гласуване, именно за националният референдум, което ще облекчи и самият процес на гласуване, тъй като ще се гласува само с една бюлетина. Това е за страната. Много хора се оплакваха в страната, че е неравномерно разпределен броя на гласоподавателите и в две съседни секции, в едната има опашка, другата е празна. Това ще бъдат ли взети мерки? Образуването на секциите е от компетентността на районните избирателни комисии и на кметовете на общините, които съответно разпределят броят на избирателите в съответствие с териториалното разпределение на тези секции, които да обхванат определените адреси. С оглед на това би следвало те да вземат предвид този случай при едни следващи избори. Тоест очаквате да не се повтаря. А как премина изборната нощ при приемането на бюлетините? Вижте следващия репортаж. Заради кошмара в арена Армеец, миналата година повечето членове на секционни избирателни комисии вземаха финалната права с спринт. Това да не се случи, но не го очакваме. По-малко сега ще сме. За вота сега има повече членове на РИК-овете, по-малко протоколи и допълнителни технически сътрудници. Предаването на изборните книжа отнемаше между 1 и 3 часа. Има тук там грешки, което може би е нормално с оглед, че секциите са работили през целия ден. Впоследствие са бързали да попълнят протоколите и да тръгнат към нас. Голямото чакане за някой се оказа, че е свързано с транспорта обратно до избирателния район. Там седиме 40 минути, никой не минава. Заобикалят от другата страна. Дойдеме тук да чакаме. От тук не минават, от там минават и не можем да разбереме къде да седиме. А обещаха да ни вземат. Аз седа вече един час тук. Късноснощи трите избора в Младост създадоха прецедент. В урните се оказа, че има бюлетини с ъгли, които трябва да се откъснати. Валидни или не са те. И тя при дърба листа не ме изчаква, дърба листа и изпуска. А тя трябва да ми изчака, като свърша с това. Това е същото госпожа, който след обеда направи скандал. На мен никой не ми обясни тук, че аз трябва нещо да се откъсне. И аз я пуснах. Тя е действителна по всички други показатели. Отговаря на фабричния номер на кочана, от който е откъсната. Това е действителна бюлетина. На сутринта изборните документи от вота в София бяха предадени в ЦИК. Документите от Софийските области обаче се приемаха до ранните следобедни часове в областната управа, а хората от секционните комисии висяха с часове, за да приключат работа. Според областната управа те са имали график и е трябвало да дойдат в София в по-късен час, за да бъдат приети документите без да чакат. А в Пловдив избирателен списък беше открит в контейнер за боклук. Той стоял там часове. След това е предаден в областната управа. Не е ясно обаче какво се е случило с личните данни на гласоподавателите междувременно. Таня Илиева от Централната избирателна комисия. В BTV ексклюзивна среща с родителите на генерал Румен Радев. Израсналото в харманлийското село Славяново момче, което станало летец против волята на баща си, първо поискало благословията му преди да влезе в президентската битка. Здравейте! Здравейте! Добре сте дошли! Родната къща на генерал Радев в харманлийското село Славяново от сутринта посреща гости. Уморени от дългата нощ, родителите му още не могат да се зарадват на успеха на сина си. Не съм спала с нощ. Такова напрежение не сме имали. Притеснявани това, че какво ще стане? Тук го показват, там го показват. Не е наспан, уморен е, напрежението е голямо. Последната среща между майка и син била преди месец, когато момчето си дошло да нацепи и прибере дървата за зимата. Когато дойде, абсолютно всичко ни помага. Той, за него няма
трудна работа. Обръща, копае, дървата ни ги принесе и ги нацепва той винаги. Мечтата му никога не е била да стане президент. Затова, когато споделил с родителите си, получил отпор. Не бяхме така 100% съгласни. Ние казахме, че това е много трудна работа, да не говоря каква е политиката, но той не ни послуша. Не ги послушал и преди години. Баща му го виждал електроинженер, майка му като икономист. Но момчето, завършило със златен медал математическата гимназия в Хасково, искал да лети. Казахме му, че ние с майка му не сме съгласни в никакъв случай той да става летец. Той каза, каквото и да правите, аз ще стана летец. Какво мога да мисля за Цецка Цачева? Нормална жена, води си Народното събрание. Нямам никакви такива лоши или отрицателни чувства към жената. И тя, както всички други, е майка. И тя има, разбрах, има син. И всеки иска да се представи така, както се иска и на него. Преди 34 години един курсант кани дядо си на клетва на 6 ноември. С дълго писмо не търси от дядо си Румен пари, а само уважение и здраве. Днес мъжът от село Славяново е на път да прослави името на прародителя си. За BTV новините от Славяново, Мария Георгиева. А какви са настроенията в родното място на другия участник в балотажа, Цецка Цачева? В ловешкото село Драгана бяха Стоян Георгиев и операторът Мариан Александров. Ловешкото село Драгана има малко повече от 100 жители. Всички са съседи или близки на Цецка Цачева. Познаваме, как да не я познаваме. Не сте роднини? Ми, сватове сме. Ми как, тя баща им беше втори братовче. Цвятко Чиков е вуйчо на Цецка Цачева. Моя баща и на майка и баща и са брате. Не, живим тук в една къща. Да. На 13, тогава резултата. Сега вижте колко партии са намешали. При малко над 100 гласоподаватели в село Драгана, Цецка Цачева е спечелила 65 гласа. Но и нейният основен опонент Румен Радев също има 32 гласа. Вие сте гласували май за Румен Радев? Не. Това не е вярно. Ние сме си гласували за Цецка. За Цецка сме гласували, защото е от нашото село. За мен е най-подходящия президент. Тя не е свързана с корупция. Тя е възпитана жена, скромна жена, уравновесена жена, има добра логика, учтива, вежлива, добра, контактна за всеки, достъпна. Тя е тип народен. Дано спечели Цецка. Дано, че се е от село, дано. И желаем всичко най-хубаво. За BTV новините, Стоян Георгиев. Завой към Русия и политическа нестабилност. Такива са коментарите на много от световните медии след първият тур на президентските избори у нас. Агенция Reuters изтъква, че подкрепеният от социалистите кандидат Румен Радев, който призова за отмяна на европейските санкции срещу Русия, спечели първият тур на президентските избори в България. Според Bloomberg, генерал Румен Радев, кандидат президент на Българската социалистическа партия, спечели най-много гласове на първия тур, което излага страната на риск от предсрочни парламентарни избори, ако победи на балотажа кандидата на управляващата партия. Евронюс коментира, че в своята кампания Радев спечели от гнева към политическата класа и страха от бежанците, като заяви, че няма да позволи България да стане гето за мигранти в Европа. Reuters, подкрепеният от социалистите кандидат Румен Радев, който призова за отмяна на европейските санкции срещу Русия, спечели първият тур на президентските избори в България. Все още не е изключен референдумът да надмине бариерата за задължителност. Всичко зависи от избирателната активност. Каква е тя, ще научим сега от Лиляна Боянова. Разполагаме с данни от Централната избирателна комисия при преброени 99,37% от изборните протоколи. Според тях на референдума са гласували 50,6% от общо 6,832,288 българи с право на глас. Точните числа са изключително важни точно при референдума. Близо 38 000 гласа за момента не достигат, за да се изпълни условието, записано в закона. На референдума да са участвали поне толкова хора, колкото в последните парламентарни избори, за да бъде той задължителен за депутатите. Въпросът е, дали с последните обработени протоколи в ЦИК този таван
няма да бъде надминат. Избирателите дадоха категоричен отговор да и на трите въпроса в допитването. За преминаване към мажоритарен избор на депутати, за задължително гласуване и за драстично намаляване на партийните субсидии. При всички положения резултатите от референдума ще бъдат обсъдени в парламента. Лиляна Боянова, благодарим ти. Централната избирателна комисия ще трябва да обяви резултатите от референдума до 5 дни от провеждането му. Реакциите на инициаторите на допитването, Слави Трифонов и неговия екип, както и на политолозите противници, обобщава Габриела Наплатанова. Слави Трифонов определи резултатите като звучен шамар за политическата класа. Политическата класа получи оглушителен шамар от своят суверен, от своя началник с гласуването на този референдум. Това са над 3 милиона човешки съдби, човешки личности, които показаха на политическата класа, че искат те да бъдат управляващите, както е редно, а политическата класа да са техни служители. Над 71% от участвалите в референдума искат мажоритарна избирателна система. И вярвам в здравата логика и на избирателя. Ако окончателните данни потвърдят, че не е минат прага от 3,5 милиона избиратели, въпросите в референдума ще се обсъждат в парламента. Така депутатите ще имат последната дума да ги избираме ли в два тура с абсолютно мнозинство от 240 едномандатни района. За референдум желаете ли да гласувате? Заповядайте напред, колеги. Тук е доста така тънка ситуацията. Защото все пак мнозинството от тези, които участваха в референдума, отговориха положително на трите въпроса. И сега да кажат пък техните представители, че не щат мажоритарна система, сигурно би било някакъв. Може би е хубаво да има мажоритарен компонент. Доцент Милена Стефанова е един от политолозите, обявили се срещу мажоритарния избор. Според нея именно това сме видели на първия тур от президентските избори във Варненска и Добричка област. Тоест най-силният печели всичко. Според противниците на мажоритарния избор, възможност да се гласува за личности има и в пропорционалната система. Преференциалното гласуване обаче трябва да е задължително и безпроцентен праг за пренареждане на листата. Така подредбата на партийните листи действително ще се решава от суверена, а не от партийните централи. За пореден път BTV е категоричният лидер в изборния ден. 17-часовият телевизионен маратон в ефира на телевизията вчера е осигурил информация и анализи на по-голямата част от българските зрители. Всички ключови политици и основни играчи в кандидат-президентската надпревара се появиха първо в ефира на BTV. Средният аудиторен дял на всички предавания, посветени на президентските избори, е над 31% за BTV спрямо 18,8% за втората по гледаемост телевизия и 15,4% за третата. Разликата между първия и втория в зрителските предпочитания е 1,7 пъти. Изборното студио, петият президент, с начало 16 часа и 30 минути, е привлякло средно 638 000 зрители пред екрана, с пик на аудиторията от близо 1 милион души. За сравнение, в същия часови интервал, втората погледаемост телевизия събира средно 389 000 зрители, а третата 381 000. Утре в 13 часа българско време започват изборите отвъд океана. Битката за Белия дом придоби нов обрат. ФБР обяви, че Хилари Клинтън е невинна и затваря подновеното разследване срещу нея по скандала имало ли е теч на държавни тайни, докато е чела секретни имейли на своя телефон и личен лаптоп. Социолозите веднага прибавиха няколко пункта преднина пред Тръмп, но все още има значителен процент колебаещи се и изходът от вота си остава непредсказуем. Изборите отвъд океана следят специалните ни пратеници Иван Георгиев и Теодора Трифонова. Иване, първо към теб. Здравейте! Типично по-американски, кампанията тук беше цветна и шумна, а по стара традиция двамата основни кандидати превърнаха в истинско зрелище, като не подбираха ударите си един към друг. Сега с операторът Борис Пинтев ще ви върнем назад към времето на политически ангажираните песни не другаде, а в сърцето на Манхатън. С приближаването на изборите, сградата на Тръмп на Пета Авеню привлича десетки, готови да жертват време, гласни струни и дори здравето си в името на републиканската победа. Сред тях и легендарният в Нью-Йорк – Гол Каубой. Не ти ли е студено? Не, изпоти се отзад. Окей, какво мислиш? Какво мислиш за Доналд Тръмп? Номер едно.
Защо? Някой ще намали регулациите за корпорациите. Звучи ми като добра идея. Тръмп ще построи стена. Всички ще ни пази. Звучи ми като добра идея. Хилари Клинтън заложи на малко по-утвърдени имена в музикалния бизнес, които да рекламират основното и предизборно мото «Силни заедно». Агресивното отношение на бизнесмена също стана част от стратегията на демократите. Негативната кампания обаче раздели дълбоко американците. Извинявайте, ще говоря с вас после. Не, не, не. Това е лъжа. Те интервюират мен. Може ли да си говорим след това? Но всичко е лъжа. Това трябва да се изясни. Ето какво обаче няма нужда от изясняване. Този призив стана символ на настоящите избори. Let's make America great again. Нека да направим Америка велика отново. По-паметливите обаче ще си спомнят, че преди 36 години Роналд Рейгън пръв призова американците да гласуват за него вместо за Джимми Картер по този начин. За тези, които са загубили надежда, ние ще я възродим и ще я приветстваме във великия национален поход да направим Америка велика отново. Така Доналд Тръмп потвърди правилото, че особено в политиката всичко ново е просто добре забравено старо. Господ да ви благослови и лека нощ! Обичам ви! От днес мерките за сигурност тук вече са засилени по простата причина, че 45-ят американски президент вече е в града и Доналд Тръмп и Хилари Клинтън пристигнаха в Нью-Йорк за деня на вота. Сега към Теодора Трифонова, която е в Майами, Флорида, ключов щат в президентската надпревара зад океана. Как се борят кандидатите за така наречените колебаещи се щати? Теди. Безспорно най-важният и ключов щат в президентската надпревара зад океана е Флорида, който дава и най-много електорални гласове на кандидатите за Белия дом. Както във всички градове на щата, така и в Майами, където се намираме с оператора Добромир Иванов, решаващ ще е вота на латиносите или испанската общност. За важността на това място разказваме сега. И ако свързвате Майами само с слънце, плаж и забавления, в момента ситуацията в града е повече от напрегната. Откриваме дълги опашки от гласоподаватели пред изборните секции. А ранното гласуване във Флорида е към своя край. Половината от гласоподавателите вече са пуснали своя вод. Тук най-многобройна е общността на латиносите от Пуерто Рико, Куба, Колумбия и Мексико. Ние ще гласуваме за Хилари, защото ние сме латиноси и всички я харесваме. Смятаме, че вече е време жена да стане президент. Към момента общите резултати в щата показват равенство за двамата кандидати. Сред латиносите обаче предмината е за Клинтън – 60% срещу 30% за Тръмп. Преди 4 години Барак Обама е преизбран за президент, след като печели повече от 70% от гласовете на латиносите. Тогава начело на кампанията му във Флорида е американецът от кубински произход Фернанд Аманди. Сега, ако Хилари Клинтън спечели Флорида, няма как Доналд Тръмп да успее да обърне вота. Неговият път към президентството става невъзможен. Ако Тръмп спечели Флорида, това не означава, че Хилари ще загуби. Става много по-трудно за нея. Точно затова Флорида е толкова важен щат. Точно затова и виждаме, че кампанията на Хилари Клинтън и Доналд Тръмп е постоянно тук, защото знаят колко важен е щатът. За втори път в рамките само на седмица президентът на Съединените щати Барак Обама е в Орландо, Флорида, където е една от най-големите латино общности в Съединените щати, за да подкрепи кандидатурата на Хилари Клинтън. Агитационното шоу в испанския квартал Кисими беше съпроводено с концерт на живо на световната звезда Стиви Уондър.
Поглед към електоралната карта на САЩ показва, че има 11 щата, където резултатите от изборите все още не са ясни. Сред тях с най-голяма тежест в електоралния колеж, който избира бъдещия президент, е Флорида с 29 гласа. За сравнение, победата в друг ключов щат, Нью-Хемпшир, дава едва 4. И ако се върнем назад във времето, през 2000-та година Джордж Буш младши спечели изборите тук срещу Ал Гор заради 537 гласа, които дойдоха именно от Флорида. Дора Трифонова от Майами, Флорида, часове преди старта на изборния ден в Съединените щати. Отношенията между Европейския съюз и Турция са изключително крехки. Това предупреди турският министър по европейските въпроси, след като редица европейски страни демонстрираха подкрепа за Кюрдската работническа партия и не спират с критиките към Анкара за масовите арести на хора, замесени в опита за преврат. Преминаваме през период на изключително крехки отношения между Турция и Европейския съюз. Евросъюзът трябва да регулира двойните си стандарти в европейските институции по отношение на Кюрдската работническа партия. У нас арестуваният за жестокото двойно убийство в Пазарджик не познавал жертвите. Заявил, че трябвало да убива и за това го направил. Това разкриха източници на BTV. Възрастно семейство беше убито с изключителна жестокост в навечерието на президентските избори в квартал Исток в града. 30-годишният Иван Николов беше арестуван на следващата сутрин, след като стрелял по преминаващите с въздушна пушка. Т.е. няколко присъди за грабежи и кражби. Последното наказание е изтърпял преди 7 години. Преминал е на лечение през метадоновата програма. Не е регистриран в психиатрично заведение. Утре прокуратурата ще поиска постоянното му задържане. Отново за изборите за президент у нас. Сигнал за намерен в кофа за буклук чувал с изборни книжа в Пловдив и оплаквания за слаба организация при предаването на протоколите с бюлетините. Така премина нощта в града под тепетата. Информация за изхвърлени в буклука бюлетини вдигна за кратко градуса на напрежение. Не бюлетини, а избирателни списъци са намерените документи, обясняват от районната избирателна комисия. Дойдох от охранителна полиция и ми предадоха с протокол избирателните списъци. Членовете на комисията в една от секциите съобщили, че са загубили избирателните списъци някъде по пътя. ЦИК обаче разрешил да се приемат протоколите и бюлетините, тъй като били коректно попълнени. Проверихме протоколите за президент и вице-президенти за референдум и видяхме, че те съответстват на всички контроли. Имаха подписи от всички членове, затова приехме секцията и отчетохме. Списъците не участват в броенето на бюлетините, те са по-скоро за проверка от главна дирекция ГРАО. Секционните комисии от областта се оплакват от слаба организация при отчитането на протоколите. Хората са прекарали цялата нощ навън. Бяхме много изнервени. Имаше и хора, които припаднаха. Членовете на районната комисия положили усилия за бърза проверка на изборните книжа. Колегите от областна бяха осигурили възможности за топли напитки за хората, възможност да седнат. Лично аз бях свидетел, че местата на моменти бяха празни. По обед все още имаше секции, които предаваха протоколите за изборите от областта. Това беше репортаж за вота за президент. А наясно ли сме какво точно ни питат на референдума? Освен, че получи огромна подкрепа на вчерашното гласуване, допитването предизвика висока активност и в интернет търсачката на Google. На сайта btvnovinite.bg колегите от сайта обобщават данни от уебсайта Google Trends. А те показват нещо много интересно. На тази графика можете да видите три пика. Тук, тук и тук. В часовете 7-9 сутринта и 21 часа това вече е свършило изборния ден. А въпросът, на който потребителите са търсили отговор в Google, е какво е мажоритарна система. Един от въпросите на референдума е свързан именно с мажоритарния вот. Нека да видим и по региони какво показват данните. Този въпрос най-много са питали потребителите в Стара Загора, Бургас, Варна, Пловдив област и в София област. Какво още са питали потребителите Google в деня на изборите, можете да откриете на нашия сайт btvnovinite.bg. А на нашия сайт btvnovinite.bg нашите зрители могат да разберат и какво е мажоритарна система и как сме отговорили на трите въпроса на референдума. Така. Напусна ни известният певец и композитор Бисер Киров. Той беше и български посланник на добра воля в Руската федерация.
където живееше през последните 22 години. Бисер Киров почина на 74 години. Пак нежност ще гори. Музикалната кариера на Бисер Киров започва през 1967, носител е на най-високите отличия от български и международни фестивали за популярна музика, заслужил артист на България и Руската федерация. Оставиха някаква следа в тая държава, затова не се чувствам лишен от усещане за признатост. Мога да кажа, че при цялото време съм бил един емисар на българската музика по света. През втората половина на 80-те години Бисер Киров е сред най-известните певци и композитори в Източна Германия, Куба, Съветския съюз и бившите социалистически страни. Изнася над 4500 концерта в Европа, Северна и Южна Америка, Азия и Африка. Аз имам мечта всички българи, независимо от своите политически убеждения, да се съберете и да седнат заедно. Да се прегърнат и да кажат какво и трябва на България. Искам на знамето на България да пише «Ние се обичаме». Учени от университета в Питсбърг с помощта на американски астронавт разработиха технология за приготвяне на кафе в условията на безтегловност. Главната заслуга обаче е на лекаря Чел Лингрен, който е летял на Международната космическа станция. На 300 км над Земята, където законите на гравитацията вече не важат, кафето може да си остане в чашката, както и да се въртиш. И ако това може да бъде преодоляно, главният проблем е как да се свари кафето. Екип учени и астронавтът Чел Лингрен са изработили самоделна пластмасова кафеварка. В нея с помпа се нагнетява горещата вода и не след дълго освежителната напитка е готова. Ето прекрасна. Следва спорт Селена Ярамова. Приятна вечер с BTV.